Скелетън 2016 БГ. Днес ще направя клип на игра, която е без интернет, защото в момента нямам. Днешният клип ще бъде за Star Skateboard 8R. Skateboard 8R. Star Skateboard 8R, извинете, но не мога да я така. Ето, зарежда и като заради ще ви покажа какво се прави в нея. Ето, Tap to Play. Започвам играта. Сега ще направим зарежда се. Извинете, това е някакво създаване на профил. Много съжалявам. Сега ще изчакаме малко. Ето, както виждате, аз съм на 14-то. Сега ще ви покажа как се играе тази игра. Тя е нова. Трябва започваме да играем и с ръцете, с двете ръце отиваш на там насам. Когато умрете, става това. От началото на играта ви показват как се играе. Началото на играта ви показват как се играе. Ето, виждате, аз съм на 16 ниво, което е много трудно. Чекпоинт 14. Сега ще ви покажа, погледнете, това е когато ме на камиона изгаряме или каквото и да стане, те ще кажат да не го прави, там ще пише, ето започваме. Сега ще се стегна и ще ви покажа, започваме. Аз съм Android, защото е готин, защото скина на Android е готин. Сега, когато минеме, ето вижте, това е времето, когато загине става това. Сега, това 14-то ниво е доста трудно, затова не мисля, че ще може да се справите с него, но ако може и да се справите, защото аз не съм много добър, защото днес я играя. Видях, че е нова. Както виждате, аз играя, погледнете, сега ще направя едно трикче. Ето, това беше моя трик. Сега ще ви покажа още едно. Ето, тук се търкат гумите. Тук сега ще се засилим. Бутнем колата. Това не се получи добре. Сега няма да и това. Това долу в левия ъгъл са парите. Долу в левия ъгъл отгоре са парите, а отдолу са боритотата. Това е нещо като кристалите на Clash of Clans. Ето, аз все още съм на 14-то. Тук, ето, това е вторият подарък, който но след 19 часа се отключва. Тук са настройките. Това е, ще гледам филм, клипче, за да може да взема едно бурито и като сгина ще ви покажа какво става. Това клипче няма да е много дълго, но какво е това? Защото аз бихме да направя доста по-дълги клипчета. Ето, започваме играта. Сега ще изчакаме и тръгваме. Ето, започваме. Моят Android се засилва и започваме да се засилваме. Виждате трикче. 10 point. 10 точки. Вижте, сега се засилваме и с хоп. Исках да направя едно трикче, но не успях. Ето виждате, където загинете, ако имате извинете, че не съм получил. Сега ще гледаме едно клипче отново Herotastic, за да може да получа едно борито и да ви покажа. Ето след малко ви показвам. Остава още малко. Това е клипчето на Herotastic. Аз не мисля, че е много готина игра, но ако някой я играете, добре. Скоро може би ще си направя блок. Ето вече получавам второ тако Magic Burritos. И сега ето
вижте, това е доста добро. Сега, след малко, ако загубя... Ето, губя и сега ще ви кажа. Ето, натискам for one burritos и ето, възвръща ми се животът. Ето, както виждате, вече намирам време да отковам. Това е финишът. О, не, бутнаха ме точно на финала. Сега видим, ще трябва ли for two burritos. Вчера 120 скейл блокс. Сега отидем тук и ще отидем където са, мисля, че не е тук, извинете, на 14-то. Натискате 14-то, сега се опитам да си купа нов герой. Изобщо има челендж и вижда се, имам 263 пари. Ще купя дъска, може би. Не мисля да си купя нов. Гумите. Game Controller Dex 28-100. Не мога да си купя героя, ще се опитам да... Извинете, но показах ви всичко, почти всичко. Тук са героите, тук са гумите за скейтборд, тук са тези, тук са дъските и тук са тези нещата, които се плащат, в смисъл буритосите. Това беше всичко от мен. Благодаря за гледането на клипа и ако сте го харесали, сигурен съм, че може би някой ще го хареса, който има канал и аз ще му харесам неговото видео. Напишете от кой е коментар, за да може и аз да харесам вашето видео. Благодаря, но това беше всичко за играта с този скейтбордист. Това беше с тази игра за скейтборди. Това беше всичко от мен, Skeleton 2016 BG. Много ви благодаря за гледането на клипа. Довиждане от мен. Чао!